сега обръщаме внимание на чистотата на въздуха, особено с идването на студения сезон и отоплението. Все по-често ще говорим за него. Въздухът, знаете, беше и водеща тема в наскоро от миналата предизборна кампания. Има защо, определено е така. Освен това, тази седмица стана ясно, че Софийска община ще бъде длъжна да информира гражданите във Фейсбук за качеството на въздуха. Продължаваме темата сега с Ева Костова и големия въпрос. Какъв въздух ще дишаме тази зима? Добро утро, Ева, отново. Добро утро отново. С мен е вече заместник кмета на София, госпожа Йоана Христова. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Като че ли с началото на зимата, може би най-големият проблем, който имаме зимно време в София, започна да напомня за себе си. Как бихте оценили вие в момента качеството на въздуха в града? В момента качеството на атмосферния въздух в реално време може да бъде проверено на сайта на Столична община. Данните в момента показват от всички автоматични станции на Изпълнителна агенция по околна среда, че въздуха се движи в норми близки до средните за този период на годината. Какво искам да кажа? Когато започнат мъглите, които са част от инверсиите, получаващи се на територията на Столична община през есенно-зимния период, естествено се получава една тапа, това е мъглата, която виждаме понякога над София. Добавяйки битовото отопление, което е един от основните замърсители на въздуха на територията на Столична община, нормите понякога биват превишени. Малко ще ви питам какво показва сравнението с миналата зима, но първо предлагам да видим какво се случва по страната, защото проблемът с мръсния въздух вече все по-често започва да излиза от София, затова нека видим какво събраха като информация колегите от страната. София е на шесто място в света по мръсен въздух. Или поне така било малко преди 18 часа на 30 октомври. Това твърди класация, разпространена в социалните мрежи на същия ден. Класацията е на Air Visual, сайт, който следи замърсяването на въздуха по света, като комбинира официални данни от различни източници. Според тях, в този час най-мръсен е бил въздуха в индийският Делхи, последван от вьетнамската столица Ханой и градове в Пакистан, Монголия и Бангладеш. Китайските традиционно замърсени градове се нареждат след България. Но как е изчислено това? Обръщаме се към експерт по промени в климата. Да, вярно е. Това са пиковите стойности и обхващайки тези пикови стойности, ние излизаме много напред. Но вече ако разгледаме среднодневните норми, ние далеч не сме в тези първи позиции. Поради тази причина, малко преди полунощ, например, София вече е била 83-та. Важно уточнение е и това, че сайта не следи в реално време всички градове, а само 91 от тях. Според средно денонощните норми, които следим в България, при първото по-сериозно понижение на температурите този сезон, отчетено в същия период, в 9 града на страната нивото на фините прахови частици е било над допустимото. Данните за целия месец октомври за град Русе показват 7 дена с превишение на средноденонощната норма за фини прахови частици от 50 микрограма. Като отчетените дни са такива, в които и визуално сме забелязали, че на територията на Република Румъния се горят масово след жътвени отпадъци стърнища. Чист въздух! Чист въздух! Чист въздух! От 1 октомври до сега се наблюдават 22 дни с превишение в АИС Каменица, която е фоновия пункт, и 25 в Тракия. От началото на годината те вече са 47 и 64 съответно, като границата е 35 превишения, разрешението за година. Над 70% от фините прахови частици във въздуха се дължат на отоплението с твърдо гориво. За това се допринася и от инверсиите, които са за този период от началото на октомври. И не на последно място мъгли в региона на Пловдив и околността. Тежък е въздуха, понякога получаваме разни такива болки в гърлото. Преди години през есента се усещаше аромата на листата, сега изобщо нищо не може да се усети. Надявам се с преминаването и на гъста около Видин да успеем да издействаме отклоняването на газ към Видин и това да стане един от основните източници на отопление, което вече ще даде много по-голем шанс на Видин. Не, така си ми е по-добре. От 6-7 години само на дърва. А за мръсния въздух мислите ли? Защото казват, че една от причините е това, че се отопляваме на твърдо гориво, на дърва. Не може да бъде така. Как са живели старите хора на времето с дърва? След близо почти 10 годишни усилия и осигуряване на немалко финансиране, промяна на националната политика, вменяване на отговорност на местните власти, вече е време да видим действия
и мерки, които водят до конкретно измерим резултат. Това все още ни липсва. Различни финансиращи структури видяха в България един от държавата в Европа, в Европейския съюз, като държава с основно предизвикателство за справяне с този проблем. И съвсем буквално наскоро на глобалната среща на ООН се роди една инициатива, така наречения фонд за чист въздух. Кои други страни членки, освен България, са предизвикали интерес? Полша. Две са страните. Дали фондът ще разгърне дейността си в България и какво ще означава това за нас, предстои да разберем. 22 нови сензора ще има в София до края на годината, с които ще можем да следим все по-често и така ще имаме по-пълна картина от състоянието на въздуха в града. Първите резултати кога можем да очакваме, госпожо Христова? В допълнение към автоматичните станции, чието данни излизат в реално време на територията на Столична община, Столична община ще разположи, те вече са разположени тези 22 сензора, които ще се визуализират на отделна платформа. До края на годината предстои да стартираме с публичната част на платформата, в момента така тестове. Къде ще бъдат разположените? Те са разположени на различни локации на територията на Столична община. 22 на брой, картата е налична на сайта на Столична община по проекта AirTink, за да може всеки един гражданин да се ориентира съответно къде се намират. В реално време ли ще измервате стойностите или среднодневни, както петте, които разполагаме до сега? Станциите, с които разполагаме към момента, измерват в реално време, видими са и по часовите стойности. По същия начин ще бъдат визуализирани и стойностите на тези 22 сензора в реално време по часови стойности. А ние като граждани откъде ще можем да ги следим? Ще може да ги следим от платформата, която ще бъде на Столична община, как пак казвам, публична, а в момента може да се следят данните от тези автоматични станции от сайта на Столична община. Обръщам внимание на гражданите, че тези почасови стойности не следва да бъдат сравнявани с средноденонощната стойност, която е 50 микрограма на кубичен метър. Говори се много често за Фейсбук, за платформа, за оповестяване на тези стойности на таблата на спирките на градския транспорт. Това ще се случи ли? Нормално е да искаме да ставаме все по-публични. Нормално е да искаме, освен в интернет, да може да намираме тези стойности и на телефона си. Столична община разработва приложение за мобилни телефони, което предстои да бъде също оповестено. На Фейсбук страницата на Столична община също ще бъдат визуализирани тези данни, така че да може да станат още по-лесно откриваеми. Това що се отнася до информацията, защото до сега разполагахме с 5, т.е. 22 вече звучи доста по-добре, но що се отнася до мерките? Какво предстои да предприеме общината този отоплителен сезон? Знаете, че замърсяването на територията на Столична община над 50% всъщност е от транспорта и от нашите коли. В допълнение към това над 30% е от битовото отопление. С мъглите битовото отопление излиза на дневен ред. Затова и Столична община в лицето на кмета Фандъкова успя да защити два проекта за над 40 милиона евро лева, с които всъщност ще се подменят отоплителните инсталации на домакинствата. 20 000 домакинства предстои да безплатно да им бъдат подменени инсталациите, за да може наистина да се усети чувствителна разлика в качеството на атмосферния въздух. Иначе повече проверки за нерегламентирано изгаряне на гуми, паралелно с разширяването на системата на Столична община за събиране на гумите от граждани, повече контейнери за текстил, допълнение към тези, които вече разположихме, за да не се изваждат дрехите и съответно нерегламентирано да бъдат изгарени, повече проверки на строителни обекти за запрашаване, за излизане на строителна техника с замърсена ходова част. Реални ли са тези мерки? Какво показва сравнението с предходната зима? Сравнението ни за момента показва, че за първите 6 месеца на 2019 година 36% по-малко са били броя на превишенията на фини прахови частици, сравнено с същия период на предходната година. Това не е ли заради по-топлото време просто? Затова казах първите 6 месеца на тази година. Времето беше почти идентично с първите 6 месеца на 2018 година. В момента имаме и повече миене сравнено с 2018 година, защото още в края на 2018 заложихме нови кратности, 4 пъти измиване на маркучи на дюзи на улиците. Предстои в план сметката за 2020 година да видите още повече миене на квартални улици. Това звучи доста обнадеждаващо. Предстои да разберем дали е така, както и предстои да се виждаме все по-често, предполагам. Защото сезонът на мръсния въздух и вашата работа предстои. Не е важно да кажем, че всъщност чистотата на въздуха зависи от всеки един от нас, защото това са нашите. Всеки един от нас има и личен ангажимент към това, което дишаме. А пък аз се надявам да ни предстои и една зима с по-чист въздух в сравнение с предходните 22
нови сензора в София. Продължаваме.